В повечето случаи дори не се замислям какво ям. Бързо хранене, пържено, мазно, тежко, преработена храна, химически добавки. Наясно съм, че ми вреди. Днес почти всеки знае, че съвременният начин на хранене не осигурява незаменимите омега-3 масни киселини, нужни на мозъка и на цялото ми тяло. Но на кого ли му остава време да обърне внимание? Отдавна не е тайна, че за добро здраве е жизнено важно да увеличим приема си на омега-3 киселини и най-вече на една от тях – ДХА. Но пък кой е в състояние да изяжда такива количества риба? Новата и усъвършенствана добавка Арктическо море с супер омега-3 масни киселини. Патентована комбинация от натурални масла от риба и каламари. Най-лесно усвоимият и екологичен източник на ДХА в света. Сега с 33% повече ДХА. Незаменими съставки за моята сърдечно-съдова система, мозък, очи, стави, настроение. Оптимално здраве и жизненост. Това е най-добре балансираната и най-модерната хранителна добавка с омега-3 масни киселини на пазара. С Арктическо море и здравословна храна знам, че си набавям незаменимите омега-3 киселини, от които имам нужда. И разликата определено се вижда. След като се ангажирах да се храня по-разумно, взех решение да взимам и най-добрата добавка с омега-3 масни киселини на пазара. Арктическо море с супер омега-3 от Forever Living Products. Искате ли да разберете как може да ви бъде полезно Арктическо море? Вижте това! Нека започнем с основните неща. Незаменимите масни киселини са жизнено важни за всяка клетка в човешкото тяло. Те играят ключова роля за нашето здраве, но организмът ни не може да ги произвежда сам. С други думи, трябва да си ги набавяме с храната. Два основни източника на незаменими масни киселини са омега-3 и омега-6. Според мнозинството учени, приеманите количества трябва да са разпределени поравно, но това се оказва доста по-трудно, отколкото изглежда. Източници на омега-3 са риба, ленено семе, миди и калмари. Неща, които в забързаното ежедневие не ядем достатъчно. А омега-6 силно преобладават в съвременната ни диета – слънчогледовото, царевичното и соевото олио. Ако се зачетете в етикетите, ще видите, че те са навсякъде и най-вече в предлаганото от заведенията за бързо хранене, които посещаваме все по-често. В продължение на векове храната ни е била доста добре балансирана, като съотношението се е движило между 1:1 до 1:4. Но през последните стотина години пропорцията е отишла далече от нормите. С изключение на ескимосите. Тяхната храна е много богата на незаменими омега-3 масни киселини, далеч по-балансирана спрямо приема им на омега-6. Затова не е изненадващо, че според изследванията те се радват на изключително добро сърдечно-съдово здраве и подвижност, въпреки че диетата им изобилства на мазнини. Арктическо море ви помага да възвърнете баланса и във вашето хранене с здравословно съотношение между незаменимите масни киселини. А много важна е и точната пропорция между самите омега-3 масни киселини. Сега Арктическо море има 33% повече ДХА, защото съдържа богатото на тази омега-3 киселина масло от калмари, един от най-добрите и най-богатите източници на ДХА в света. Forever Арктическо море е лесен начин да повишите консумацията си на ДХА и да поддържате по-добър баланс между ДХА и ЕПА. В много от продуктите на пазара днес количеството на ЕПА преобладава, но нивата на активната ДХА в телата ни обикновено са много по-ниски от необходимите. Ето защо трябва да приемаме по-големи количества ДХА, а Арктическо море предлага отличен баланс между ДХА и ЕПА. Направете тази важна крачка към подобряване на равновесието на незаменимите масни киселини в тялото си и можете да допринесете за цялостното си здраве и жизненост. Всяка партида от нашата хранителна добавка Арктическо море се подлага на 46 количествени и качествени изследвания, за да се уверим, че е безопасна, чиста и ефикасна. Новата добавка Арктическо море с супер омега-3 допълнително усъвършенства базисната система за хранене на Forever Living Products, а може да помогне и на вас да сте още по-здрави. Ново и по-добро Арктическо море от Forever Living Products. На това му се казва здравословен улов.